2 юни всеки, който счита себе си за българин и за нещо по-различно от безсловесните овце и мучащите животни, които видяхме на кадрите, невъзмутимо да се разхождат и шофират на фона на сирените, е длъжен да коленичи и да сведе глава пред паметта на Ботев и неговите четници. Разбира се, почита към героите, напоили българската пръст с кръвта си, не може да се изчерпи с един ден, още повече с 1-2 минути. А неуважението към тях, дори за тази минута, веднъж в годината, трябва да бъде криминализирано като поругаване на националните ни символи. Но поне на 2 юни, въпреки че Ботев умира на 1, но денят за почит към него е изместен с един ден, тъй като съвпада с разстрела на генерал Владимир Заимов, син на един от предателите на воеводата, но за него след малко. Поне на 2 юни всеки, който се счита за нещо различно от безсловесен добитък, е длъжен да си зададе някои въпроси. Защото, оказва се, въпросите около епохата на българското възраждане, кръвопролитните въстания и национално-освободителните ни борби са повече от отговорите и от онова, което знаем или си мислим, че знаем за титани като Левски и Ботев. За живота и делото на Христо Ботев са изписани томове. Има обаче един въпрос, който витае като мрачен облак и зее като черна дупка в космоса на българската история. Българин ли уби Ботев? И ако да, кой умърси българската памет с този позор и извърши това черно предателство? За редица историци и изследователи на Ботйов, както и според моето лично убеждение и интуиция на българин и публицист, това е факт, който отдавна е извън всякакво съмнение. Официалната, или е по-уместно да я нарека официозно-казионната историография обаче, категорично отрича подобна възможност, като дори уж се знаело името на турчина, застрелял Ботев. Името на въпросният убиец е Джумбулет или Джумпалет, който на Куршума ли пише името, защото не знам. Не, стреля се от Но доколко може да се вярва на официозната ни историография, която продължава да поддържа редица категорично развенчани митове за българската история, като този за избиването на родовете на 52-мата боляри превратаджии срещу свети цар Борис I Покръстител. Митът за несъществуващите прабългари, тъй като на тази земя винаги е имало само и единствено българи. Митът за езическите български канове и народа, които уж почитали Тангра и едва ли не били виждали християни преди покръстването. Или митът, че Ботйов е роден в Калофер, след като самият поет пише, че е роден във врачанското село Осен. И ако за символ веруюто на българската комуна и телеграмата до Парижката комуна отдавна е доказано, че са фалшификати, колци не знаят, че покровител на Ботевата чета е бил Свети Георги Победоносец. Неколци не знаят, че в писмо на Найден Геров от 1868 година бащата на Ботйов, легендарният даскал Ботьо Петков, нарича сина си Христофор, като Христофор Петков е назован Ботев и в тогавашни руски документи. Също малцина знаят, че младият Ботев е изглеждал доста по-различно от образа, с който сме закърмени още от деца. Доказва го този, малко известен на повечето българи портрет от художника Петър Морозов. Или че в последните си дни, по време на битките в Балкана, Ботев изглежда така. Според последния общ портрет с неговите 3 братя. Така е бил изобразен воеводата и на първия негов паметник във Враца. Но каква е зловещата истина за последните дни на воеводата? Зловещата истина е, че Ботев всъщност е предаден няколко пъти. Първо от главния апостол на 4-ти революционен окръг Стоян Заимов, който призовал останалите окръзи немедлено на бунт, тъй като Враца е напълно готова и не може повече да се чака. Това е телеграмата от Заимов. Пише: Ботев, възстанието избухнало, барякът е развят, Балканът гъмжи и теми от 40 000 юнака. Козлодуй ще даде цяло бос. Съседното село 400 юнака, до Враца цяла армия. А в същото време комитетът не бил решил проблемът с оръжието. Когато пристигнали на Козлодуйския бряг,
Четниците на Ботев се сблъскали и с предателството на народа. Никой не ги посрещнал. Към тях се присъединили само младият даскал Младен Павлов и кръчмарят Георги Катърджийски. Големият позор се случил в селата Ботан и Борован, където не откриват никой, а мъжете се изпокрили като говеда в плевните. Той село българско ли е, а не е черкеско? Излезте, бре! Ей, куме! Отваряй, бе! Гости да! Кажи им, че сме българи, ще скотим. Има ли хора тука, бе? Отворете, българи сме, не сме Башибозов! Долната долна махлова ви колихме. Никой не отвори. Добър вечер, сестрино. Къде ли са мъжете? Няма ги. Останаха на кър. В село са само жените. Чакаме ги. А вие къде сте тръгнали по нощите? Пазят си имота хората, жените си пазят. За къде сме тръгнали, питаш? За вас? В Ботан към тях се присъединяват само двама юнака – Иван Тетевенчето и Марко Василев. По-късно обаче един презрян роб, овчар, не забравил да поиска от четниците, които дошли да умрат за неговата свобода, от която робът видимо нямал нужда, да му платят няколкото агнета, с които се нахранили. В касапницата на Милин камък отчаяният Ботев се провикнал: къде е народът и къде е този лъжец Заимов с зъби да го разкъсна? През това време Заимов храбро се криел при някоя си баба Йота, а нейният син съобщил на четниците край Враца, че градът е пълен с башибозук и има кланета, и ги проводил в местността Веслеца да изчакат подкрепление. Това било поредното предателство, защото врачанските лъжекомити вече били приготвили 100 жълтици за откуп на живота и имотите си от турците. А главният апостол Заимов се преоблякал в женски дрехи и като мишка избягал да се крие в Лозята, където го хванали две конни заптиета. След като четата проумяла, че помощ няма да дойде, започнали да се катерят по Балкана и тогава между Ботев и военния командир Никола Войновски възникнал конфликт, защото воеводата настоявал там да се даде решителен отбой на турския аскер, а офицерът държал спешно да тръгнат към Тракия и дори убедил 40 четника да изоставят своите братя и да не се бият на трите балкански върха. Ботев вече бил крайно изтощен от глад и жажда, бутушите му, които били реквизитни и тесни, тъй като били закупени за Филип Тотю, който отказал да води дружината, тъй като комитетът нямал 6000 гроша да му плати, се разпадат и няколко дни той ходи бос. Краката му са разранени и разкървавени. Освен физически, той рухнал и психически. Говори се, че го намерили осамотен в пещера да плаче, че бил побелял. Питам, кой е виновен? Но това не е противоестествено за един чувствителен човек и поет. Ботев не е изверг, който спокойно да праща хората си, сред които млади момчета, най-младото от които на 17 години, и дори един турски арнаутин от Албания,
на заколение и да наблюдава безчувствено как те умират на халос. Ботев е страдал за четниците си и за това овчедушието на народа, предателствата вътре и извън четата, провалът в битките и повсеместната смърт наоколо, срещу която е бил безсилен, са го смазвали. Новото предателство на Войновски сринало Ботев физически и психически. И именно тогава той се превърнал в пречка за групичката около Войновски. И било извършено следващото голямо предателство към войводата. След края на дългото сражение, към звечеряване, прежеднелите четници се втурват да отолят жаждата си и именно тогава Обретенов, Апостолов, Димитрото и Сава Пенев привикали Ботев на съвещание, скрити зад огромен каменен блок. Чул се гръм на пушка и Ботев паднал на земята убит, а за войвода е избран Войновски. Всички следи водят към извода, че Обретенов е дръпнал с пусъка, а показанията му са изключително противоречиви. Веднъж казва, че куршумът дошъл от към врага, друг път от към четата, а през 1939 година вече твърди, че не може да обясни откъде е дошъл куршумът. Именно поради обърканите спомени на Никола Обретенов, 6 от 9 членове на специално създадената комисия за разследване на подробностите около смъртта на Ботев, която трябвало да установи къде точно е лобното място на поета, в която участва и самия Обретенов, подписват протокола с особено мнение. Според показанията на някои от оцелелите четници, Ботев е бил прострелян в сърцето, според други в главата. Има дори свидетелство, че черепът му бил пронизан под дясната вежда. А според друг четник, войводата бил улучен в челото и куршумът пръснал черепа му на части. Никола Обретенов веднъж казва, че четниците били далеч от лобното място, а друг път, че всички дошли и целунали за последен път своя скъп и незабравим водач. Всички оцелели четници обаче избягвали Обретенов и открито го подозирали, че именно той е убил Ботев. Подозренията, че Ботев е убит от свои, се подхранват и от факта, че 5-мата, които са били около него в момента на смъртта му, хвърляли набързо по една клонка върху трупа на войводата и бързали да изчезнат. Защо, след като никой не ги е преследвал, освен за да избягат от мястото на престъплението? Огромната сума от преведени около 56 000 златни франка е злоупотребена. И 15-16 хиляди франк най-малко са платени от Врачанския комитет, за да му достави по заявка, предплатено от всичко, 500 пушки, 500 револвера и 100 хиляди патрона. Никога не са ги видели. Като следствие от първата голяма корупционна афера в новата българска история, Ботев е станал жертва на заговор на няколко човека от най-близкото му обкръжение. Доказателствата са десетки. Логически доказателства и изключително сериозни улики. Версията за самоубийството на Ботев пък, освен че не стъпва на абсолютно никакви доказателства, е и алогична, тъй като битката при Околчица е успешна за четата и няма причина именно след нея войводата да изпада в крайно отчаяние, за да извърши подобно радикално действие. А и изключителното чувство за отговорност и доблестта на Ботйов не би му позволила да изостави своите момчета. Има и тривиална теория, че Ботев е убит заради торба с пари, която няколко от четниците взимат от местен козлодуйски чорбаджия, въпреки несъгласието на Ботев. Ролята на касиер на четата изпълнява Никола Обретенов. Часове преди смъртта си Ботев се изповядва на поп Сава Катрафилов, че напразно ще си пролеят кръвта, защото имало хора, които са гладни за пари. Според професор Иван Стоянов пък Ботев е убит, след като започва да търси истината за изчезналите пари от Врачанския комитет. И за да бъде тя потулена,
той е застрелян от четник или четници, имащи отношение към кражбата. А какво казват фактите за убийството на Ботев? Единственият останал жив свидетел на събитията на връх Околчица, Никола Обретенов, променя показанията си за смъртта на Христо Ботев няколко пъти и посочва лобното му място чак 51 години след смъртта на войводата. Иван Пенчев, кръвен роднина на революционера, казал пред приятеля си Марин Савов, че Ботев е убит от четника Никола Обретенов и там друг един. Според офицер, който прави топографска снимка на местността през 1930 година, от положението, както е изстрелян куршумът, не е могъл да оцели Ботев в челото. Специалистът по стрелкови оръжия инженер Георги Маринов пък заявява, че точен изстрел от турска страна е бил невъзможен, защото не е имало пряка видимост, още повече, че пушките от онази епоха не са можели да оцелят човек от такова разстояние и то при усилващ се мрак. А според Никола Обретенов, Ботев е убит между 20 и 21 часа, което означава, че вече е полумрак, тъй като смяна на зимно с лятно време през 19 век не е съществувала, а потерята не е воювала през нощта. Не трябва да се подценява и фактът, че куршумите са се деформирали лесно, защото са били уловни и не са имали точна траектория. Пушка, която би могла да се използва, това е пушката Снайдер, 1865 година, която е с калибър 14,66 мм. Тя е била основна пушка в турската армия, но малка е вероятността тя да е попаднала в черкеските и в башибозуските части. Най-голяма е вероятността войводата да е бил прострелян с преднопълнещо оръжие, т.е. с капсулно оръжие. Използването на такъв тип оръжие при лошата видимост, която е имала, при сумрака, който се е появил в късните часове на деня, точен изстрел в сърцето или в челото от такова разстояние почти е невъзможен. Ето видяхте при изстрел с преднопълнещо оръжие, което е било снаредено тогава с димен барут. Това означава, че четниците би трябвало да видят местото, откъдето е произведен изстрела, тъй като се образува облак от изгорелите барутни газове и се появява пламък. От думите на Обретенов пред комисията за разследване на смъртта на Ботев се налага извода, че някой го е ударил отзад с пистолет и му е счупил гръбначния стълб. На тържествата на 2 юни 1937 година Никола Обретенов се качва за последен път на падината Йолковица, над която на югоизточния склон на връх Камарата е посочил пред комисията еднометров къс скала за лобното място на Ботев. Тогава някакъв старец го заплюва, но Обретенов спира охраната с думите: "Оставете го, не го закачайте. Той може би има право." На смъртния си одър свидетелят на Ботевата смърт Никола Обретенов казва: "За честта на българския народ ще отнеса истината на небето." Дали Обретенов е отнесъл истината за Ботевата смърт на небето или в неугасващия пламък на адския огън, можем само да предполагаме. Позорният факт обаче е, че преди да бъде убит, един от най-трагичните образи в цялата наша история, един от най-честните и чисти синове на майка България, се е срещнал лице в лице с малодушието на своя така наречен народ, за когото е тръгнал да умре. В последните си мигове Ботев не е вкусил аромата на свободата, нито се е зарадвал на възродения от 5-вековната робска пепел български феникс, а е усетил зловонния дъх на предателството. Предателството на свободна България, която отказва пенсия на съпругата му Венета, и тя е принудена да къпе трупове и да слугува в къщите на богаташите. Предателството, което още от целувката на Юда, с която беше предаден на страдания Христос, остава непростимо. Истински свободен е само този, който не е роб на себе си, на парите си. Страхът за хляба, за имота ражда предателство.